Краси! Обратно! Абе не мога да караш, бе. Дясно. Брой го вдясно, кръсте. Това намотава с талата. Дай да съм. Сега ще го изкара вече. Да, ще да. Абе, намота някакви работи, а? Ще тръгват ли те, бе? Ух, как се... Как гърми моя батка? Тук... Виж от някак, да. Ела, снимай. Аз той се снима в момента, клип се спре. А как да го спирам? Горе е от това копче. Е от това. От това се пускат на то. Снима се. Опи го. Да, Снима, бе. снимам бе, аз снимам. Ето там ли бе? Ей. Вал, какво стана бе? Иди, изкача. Ей, Валю! Какво стана? Валю, какво стана бе? Спирам.